Здравей, Мирила. Ако искаш да гледаш след в Фейсбук, може да споделя една-две линк. Така, скажеш ти видя страницата, без страницата точно. Имаш много хубави снимки. Много скроби. Яки. Това всичко беше харесано. Сега ще видя страницата. Благодарение на прекрасното есе на King Crawford, училището ни спечели концерт на световната мега поп-звезда Рики Уивър. Момент, ти си падаш по Рики Уивър? Дори не знам кой е Рики Уивър. О! Така ли си? Защото с капчето си му е хей. Много близо. Ами да. Обожавам го. Парила съм всичките му песни и сега се съгласувам. Започвам да смятам, че сме проерики. Джери, имаме част от бразвото. Къде ни е бебето? Това беше всичко, това беше кацки. Не знам, изкачам.